Здравейте на всички! Днешното видео ще бъде малко по-различно от обичайните, защото ще засегна една от най-пренебрегваните теми. Темата е защита и безопасна работа с моторен трион. Колеги, знам, че е трудно да се заделят пари и да се закупи защитно работно облекло, но мисля, че здравето е на първо място и една ръка, 5 пръсти или един крак не струват 500, 600 или 1000 лева. Защитното работно облекло се разделя на 3 защитни класа. Клас 1 достига скорост на веригата до 20 метра за секунда, клас 2 достига скорост на веригата до 24 метра за секунда и клас 3, който е един от най-високите класове, той достига скорост на веригата до 28 метра за секунда. Когато избирате защитно работно облекло, било то яке, панталон, ръкавици или обувки, вие също трябва да се съобразите и с скоростта на веригата. Защото съвременните моторни триони достигат вече скорост на веригата до 30 метра за секунда. При любителския клас моторните триони достигат до 24 метра за секунда, а при професионалния клас моторните триони достигат скорост на веригата до 30 метра за секунда. Защитните обувки, които ще ви представя днес, държа да отбележа, че не са закупени от селската железария, Практикер, Kaufland, Била и Холмакс. Това са обувки предназначени за работа с моторен трион. Те са на италианския производител Габри. Фирмата е основана през далечната 1929 година, като първоначално произвежда планински обувки, а през 1972 година тя се превръща в световен лидер в производството на лични предпазни средства. Обувките, които ще ви представя, са с най-високият клас защита, клас 3, 28 метра за секунда. Да пристъпим към нашето разопаковане. Това е най-новият модел на фирмата. Той е Infinity. Infinity в превод означава безкрайност, като вие получавате безкрайен комфорт и свобода на движение през целия работен ден. Обувките са предназначени за тежка и интензивна работа. Отпред имаме метална вложка, която ни предпазва от удари. Тя допълнително е подсилена с кожа за по-голяма устойчивост и здравина. Цялата предна част е изработена от кордура и кевлар. Кордура и кевлар се влагат в защитното работно облекло, защото те са устойчиви на разкъсване. Кевларът е най-здравата тъкан, произведена от човека в света. Цялата предна част, включително и отстрани, имаме 9 слойна защита от прорязване с моторен трион. Отстрани и отзад допълнително обувката е подсилена с кожа за по-голяма здравина и устойчивост. Имаме светоотразителни ленти. Подметката е с доста големи грайфери. Тя е с покритие от приплъзване. На последно място, колеги, отбелязвам, че защитното работно облекло може да спаси човешки живот. И на второ място отбелязвам, че в следващото видео отново ще засегна темата защита и безопасна работа с моторен трион, но в него ще ви покажа най-високият клас защитно работно облекло в света. Желая ви весели празници!